Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата и в днешния клип искам да ви напомня, че намаленията в сайта на eneba.com продължават. Не забравяйте, всеки петък, събота и неделя има огромни намаления на част от игрите. Долу под клипа в описанието ще има линк към сайта и също така не забравяйте за промокода ми Митко, който ще ви донесе 3% допълнителна отстъпка на вече намалените игри. Виждате, този петък са намалени Anthem играта, Ark Survival, The Sims, който е доста си е намален на 8 евро 89 цента, от 40 евро виждате почти. Новата игра Sekiro, за хората, които не знаят, Tom Clancy The Division, има, разбира се, още много куп игри, но това са момента игрите, които са намалени, виждате. Тоест, те са в промоция тази седмица. Абсолютно всеки петък, събота и неделя има намаление на много голяма част от игрите. Между другото, аз се чуда тази седмица да се купа някой от играта. Най-много се колебая между Dirt Rally 2.0 и Battlefield 5, защото двете игри струват около 25 евро, защото толкова пари имам в PayPal-а. Чакам да ми се плати от самия сайт, все пак аз им правя реклама и най-вероятно след като им платят ще купа от тези две игри едната. Така че искам да ви попитам коя игра искате да гледате като клип в канала ми, дали Battlefield 5 или Dirt Rally 2.0. За съжаление нямам пари за играта Forza Horizon 4, тя струва почти 40 евро, виждате 39 и най-вероятно с DLC-то ще стане 40 евро. За хората, които не знаят, като трябва да се купувате някаква игра, то си има някакъв фи, примерно ако играта е под 10 евро, да кажем, фито ще е 50 цента някъде, ако е над 20 евро, ще е 1 евро фито. Това е нещо като DLC, да си го имате напредвид така. Виждате надолу още има други игри, Human Fall Flat, който е 2 евро и 35 цента. Rocket League, който е 7 евро и 39 цента. The Crew 2, който аз вече съм си купил. За хората, които все още съмняват в този сайт, дали е някакъв скамер си и така нататък, дали че няма да дадат кода, не се притеснявайте, аз лично съм купил две игри от този сайт. Първата игра е Mortal Kombat XL, който стримвах на нея и даже има клип в канала ми, може да проверите. А другата игра, която си купих, е The Crew 2, който е от Origin. Дава се ключ в Origin, платформата Origin. Искам това да го мъкна така, да си го знаете. Ключът се дава в Origin платформата и оттам може да си активирате самата игра. А Mortal Kombat XL беше от Steam, така че ви се дава код в Steam. Това искам да си го имате на предвид, просто така да си го знаете. Примерно в случая искам да си взема играта Dirt Rally 2.0 Buy Now. Виждате, примерно тази го махаме, защото бе да искам съм отцикнал. И тук на дискаунт код пишеме Митко, Submit, дискаунт код и виждате 73 цента имате намаление и играта ще струва 23 евро и 56 цента. Тук цикате на това тикче, пишете имейла, това е много важно. Цикате имейла, нали, пишете си го и след това кода ще ви дойде на имейла, който сте си написали. Нали, тук, ето тук това поле. Заплащанията, виждате, може с Visa, American Express, PayPal. Това American Express, примерно ако ползвате Pioneer, нали, PayPal си го знаете, визата си го знаете и така нататък. Тук виждате още доста различни начини има за плащане. Еми това е като цяло от сайта. Отново искам да напомня на всички, неделя има големи намаления на част от игрите. Както казахме, тази седмица са намалени тези игри, както виждате. Продължение на 3 дена е валидна тази промоция. И след това през седмицата пак тази промоция изчезва и си остават, нали, пак част от игрите си остават намалени, но някои си изчезват. И другия петък, събота, неделя пак различни игри, така че не забравяйте, петък, събота, неделя си ги проверявайте така. Може да се падна някоя игра, която вие сте си искали да си вземете и да я бъде намалена така. И ми надявам се клипчето да ви е харесало, надявам се и да сте ме разбрали. Долу под клип в описанието ще има линкове за сайта, моя промокод Митко за 3% отстъпка. И чао, чао!